Не го вдигай много нагоре. Имаш бетонна греда пред очите си точно. Палците ги преплиташ пак. Да. Така. Наведи се малко напред пак. По-естествена стойка направи. После ще гледаме какво сме направили. Да. Пръстите, не ги преплитай, направи хубав хват. Както го говорих. Спокойно. Няма повече. Отворих. Айде да го хванеш сега с правилната ръка. Колкото се може по-нагоре. По-нагоре. Така. За да имаш място за тая. Ога! Не оцелих ли никъде? Не. Имаш долу между 6 и 7 в черното си. В черното? В черното си, долу в ляво. Стреляй сега, после ще гледаме резултати. Айде да помислим малко и за стойката сега. Така. Наведи се малко напред, потърси си мерните прибори и баланса. Така, стойка, браво, сети се. Много добре. Много добре. Беше горе вече. Да, малко по-долу. Така стойката, да. Оп, внимавай. С какво стреляме сега? 9 по 18 Макаров. Огън! Оха! Оцелихме?
Това беше почти без да искам. Да, много е лек спуска, просто далече от спусковата скоба. Просто извън спусковата скоба, когато зареждаме петлето. Така. Огън. Това е велико. Нали? Това е... Много по-приятно е, самия откат е един по-плавен. Да, абсолютно велико е това. Оцелвам ли? Оцелваш, мисля, че долу. После ще ги видим. Давай, стреляй сега пък. Да. Точно така. Добре. А другия спусък май. Май другия спусък. По-предни. Добре. Ма ставам по-добра, а? Ага. Айде още един.